виждам. Така, дъка танка е дясно. Получава MD тот от трета група. Хънтъра ти си дясно и даваш MD за транша на дъкато задължително. Роуга също задължителен тот. Дясно на дъка танк. Unholy дъкато. Ти си дясно. Твой приоритет е да грипнеш задният ад. Не по-късно от 3-4 секунди след респаунна му. Така, паладин танка е вляво. Той получава MD тот от четвърта група. Не мълчу. Надявам се да не слаква с MD-то. Демо Warlock. Ти се позиционираш от дясната страна. Енхата позиционира се ляво. Дима Сламуер дясно. Много нацепен. Ляво. Рени ляво. Боби дясно. Волдемор ляво. Кроникс дясно. Клаус, ти си дясно. Приоритетно при Might Control е, нали, да не биеш по нищо и да отстраняваш бързо Might Control. Пускам ви риба, махнете си друид бъфа. Има ли самон на Warlock? Аз съм почти пред стадионата, но... Добре, пусни едно порталче да го съмнеме. Друго. Какво стана? Warlock дай Soulstone на Holy Паладина. Сандер, ти си дясно, Таратайка, ти си ляво. Дъкато така както ми го написа, да. За втора фаза не. Така. Първа аура мастери е Таратайка, втора аура мастер е Ксандер, първи дисак Биг Джипси, втори дисак Need to Block. Първи Shadow Priest Волдемор, втори Shadow Priest Кроникс. И двата Shadow Priest погрежете се с диспела. Във втора фаза не искам да виждам рейндж да пасят в центъра на файта. Особено някакви мейджове. Особено мейджове там. Мейджове, хънтъри, имате доста голям рейндж. Дайте фул ребъф на бухала, на рест дървото. Пускам ви малък пул таймер. След като ми върнете реди чека. Ако нещо се случи с Холи Паладина, предупреди, че се взимаш и Ксандера ще ти даде директен lay of hands. Добре. Ксандер само това го следи. Ако нещо падне на Холи Паладина, като се вземе за един lay of hands, да му набиеш инстант. Втора фаза даваме на дъка танка MD-кот. Имате 3 секунди от полутаймера. 1 секунда. Отивайте заедно. Не бързайте да се чарджвате на тях. Давайте си MD тотовете преди да загинат хора. Дясно имаме жив ап. Might Control. Отстранете Might Control-натите хора без АОЕ. Погрежи се за мелето. Стоп да паса на боса. Не бийте до боса. И роговете, и котките, отивайте си биете адове. Дайте си MD тотовете. Имаме фанатик, дясно фанатик. Бързо, рейндж да паси. Всички е наличен да паса фанатик. Дясно. Не се биете с него директно. Да го рескам ли? Рескам го. Might Control, не бийте боса. Отстранете Might Control на тия. Бухал. Дай Mass Fear. Не бийте боса. Стойте с боса. Карвайте го. Дайте на дъкато MD тот. Прекърсни се шаман. Давай бъла. Котака резки енхата.
Рейнджърс, преднете се. Спирити. Обградени сте меле. Маз диспел в мелето след малко. Майт контрол идва. Дай Дисаки аура мастери първи. Дисаки първа аура мастери сега. Отстранете майт контролнатите. Първи Shadow Priest да бъде готов да пее. Не ми давайте почеси си на в танка, не ми давайте. Първо пеене. Спирити. Хилнете роуга, взима се. Второ пеене за хъпа. Маз диспел в меле. Меле, ще бъдете ударен меле. Бъди готов за втора аура мастер. Добре. Дай бърз маз диспел. Бърз. Дайте Salvation на Димара. Дайте на Димара Salvation, всеки наличен. Втора аура мастери. Tranquility, Клаус. Айсблок Рени. Армия дъка танк. Аз го мърдам за спирит, имаше играй се. Екс-даш, бъди готова да пееш за хъпа, аз ще кажа. Маз диспел в мелето, пей за хъпа, нито блок аура мастери. Убийте лейдито. Дигам таратайка, чакайте си горе хиларите, не пулвайте. Не бъдете компаси, бъдете полукомпаси. Крампо се минавам буми, или? Да, минай буми. Сравнително добре. Шамана, гледай като имаш кърза се да кърваш. То това ли го обича? Аз бях в Might Control. Да, беше... Имаш магия, която може да се да кърснеш и що пулвате, не знам. Армията пълна, какво да направя? Дайте един нервет на Холи Паладин. Имаш го. Елата. Отака, като бием траша, дай си твой нервейт върху Холи Паладина. Клаус може да си дадеш и нервейта върху шамана. Аз ще ресна ролга, вие си продължавайте напред. Квеста беше на Лейди. То много ли е труден толкова да се направи на хероика? Не, Трябва да чакаме ядове. Що да е труден? Трябва просто да си место... Не, трябва да си без едно DPS. Сисъл. И бумито може да го рутва, не е проблем. Ако си ти, буми изи. Анимо, имаш една магия наречена MD. Кой е това? Компас такъв. Едно деца яде. Ето ви риба, фул ребъв, дъкато скача, реди чек за пул. Дайте си бъфовете на кораба. Хора, които могат да играят каньон. Играят каньон. Демек никой да не закачва. Демек Крампуса да не се качва. Да, мъса. Хилър и танкове може да си говорите в Дискорд, както хора на каньоните имат свобода да говорите в Дискорд. Оса. Мъса. Мога ме трейднеш.
Маса. Читаме вече, че е оса. 10, ако никой не ги иска, ако на А, Дайграм. Еле шамана казва 10. Или там не знам какво му. Аз искам да ги взема. Добре. Он е чул за Еле шамани, го качи. Ранг е много Еле. Анимал, прости ми, не исках да те засегна. Мъсна. Това ми е близна паладина, да знаеш. 8. И какво ще го правиш? Ще го навреш отзад ли? Да. Размокрол. Ще си трансмогна Либра, ма. Мъса. Анимал, приемаш ли извиненията от ранка и много ретри? Оса. Сумата, гледай го, то все за злато. Ще почерпа с нещо. Искаш да те слуша цял рейд? Ще му метнеш едно гол, сега ще каже, приемам извиненията. Мъсна. Дай трейд после на хвори паладина. Не ти трябва, виждам, че го имаш. Холи паладина. Да, не ми Оса. трябва. Освен ако не искаш второ. Имам още едно. Добре, оса някой, не го не иска. Той вземи го, може да си направиш два света. Единия с хейст, единия с интелект. Еми, Ако то никой не го иска, човек. По-добре на тебе ти го дам. Я го питай са нещо да ти даде да видиш какво става. Дал му 5к гол от Крампусе. Сега трябва да те слуша. Там сега се релогвам, тук съм, ако даваш реди. Ама не на кораба да релогваш. Да. Това е само за анимала. Който има да пусне една пушка, ето ви риба. И пускам след малко. Отивам на работа, първата ми работа Крампусе беше да си напиша отпуска за април месец. Къде ще ходиш? Не, ще игра, просто искам да си почина една седмица. Той шефа вика, 44 дена те нема и отпуска си пише. Викаме па много ясно. Той какво очаква? Релогна ли? Да пускаме. Да, тук съм. Добре. Маса. Искаш служи меж в пета група, на мен мана не ми трябва. Да, премест, прав си. Боби ще се зарадва. Оса? Пета група съм. Маса? Оса? На здраве, харесва ми този звук. Я чакай само видя нещо. За тези шоудери да ти кажа. Добре. Къде е това, бе, май? Ами човек никой не ги иска, да. Да, ще игра с 2 части и това паладин. За голд. Не са за голд. Това не си заслужава за злато. Те по принцип са бис. Гледай са. Явора, имам подарък за тебе.
Не ми излиза таймера, ще го Заповядай. ходите ли? 30 секунди. Мерси. 25. Викаше една стъпка по-близо да си взема някоя кака. Александър е точен, следи го. Дето го е Не пуснал. ми трябва гол да човек. Те са, нали, има сквиш. Добре. Трябва ми вземаш още 10 крампуса. Другото е безплатно, ето ти, просто. Добре. Дай бълът. Първите 3 рейнджа и първите 3 мелета с ДПС върху бийстовете по една бонус фласка получават. Ако искате ги видите. Пише, вземе го, че нещо ми се наба таймера. Бийство е. На този бос няма ти дам бийка, нявка, знаеш. Абе, вие ги изпарихте. Ако чуват гол, ДКП или фласка, гледай какво става. Не съм казал за ДКП, казал съм за фласка. Плащам аз марката. Холи Паладин е хванал марката. Клаус, дай нервейта на Холи Паладина. Не, имам. За трафа нямаш мана. Не ти е само за тука маната. Дай ми сак Зандърс на Паладин танк. Андър на Паладин танка. Седе. Тенкс. Пусни манат от тем без пеене. Паднати джуджмент. Знам. Просто пуснах един дисак, че нещо почина да поемат много демидж. Мездра, я да те видим как пееш. На къде отиваме? Към Валитера и Синдра, кой ще ми линкне победителите? Димаре, ще ми линкнеш и победителите. Аз заминавам пак Ресто, или? Рога, траповете, ало. Да, изчистете траповете. Рол? Това не ми е вярно според мен. Крампо се минавам Ресто. Седи си и затраша, после мине. Важи. Аз крампуса на той имам почти колко 6 и едно ретри помежду другото. Абе, някак си... Рете, за помире. Без това трябва да е май. Таратайка, какво ще кажете останалите? Сравнете паче. Добре. Както обещах, 3 рейндж и 3 меле. Хънтър, къде отиваш? Димаре, къде е натала? Не, гледам си това. Да. Идвам. Искаш, имам компас, мога да ти го дам. Дай ми един да на врата ми го закачи. Така, 3 рейндж, Някой 3 меле, които се виждате. Ако искате бонус фласка, трейд, бухала, Абадон. Имате време до валитри.
Браво, мастер. Пускам. Deadbringer. Избивай се. Вземи ги от мене, явка. MD то днес. Лекс, знаеш, тук ще не слага балони върху хората. Или не ми излиза поне да е слагал балони. Паладин, Прист, Върлок. Метни един енервейт потака на шамана, докато няма какво да биеш. Имаме 500 холи паладина. Ако не напише след малко нещо друго, считам, че си спас. 3, 2. Кога каза 2? Мога се отплеснал нещо, бе. Да, бе. Кой има хил? Да, колко хилъра влизате вътре? За сега сте холи паладин, ресто шаман, ресто друг. Някой друг? Явка нямаше холи на това, бе. Да имам. Аз Явор и Ресто шамана влизам. И Ресто Значи дори. два портала. Вие сте 4 хилъра. Да, аз Явор, Ресто дори и Ресто шаман. И тогава седи на буми. Седи на буми, ние ще го правим аз Явката и Ресто шамана. Минах вече. Ето за какво ти е набухал човек? Нека ви влиза с вас. Добре, кажете като сте готови. Ето ти една риба, чакам ти да регеннеш мана и пускам по таймер. Искаш му дай инер, вече станем по-бързичко. Не, сега пускам... 69-ка, ясно. Не, ето. Да бе, на 3 го правим. Добре. Анхолито приоритетно ти е да обикараш ляво от ясно за зомбито. Да го словаш, не да се бие с него. Те ще си... Дайте ми нервите. Имаш го. Така танка. Айде стак, идваме на тоя и давайте. Чичо Митко. Да, разбрат. Изчакайте друида. Така, айде. Айде да освобождавам тялората. Вземи концето. Взимам. Енхата много си пала. Избягвай спаринга с този моб. Ма вие ги посрещате още в тунела. Чакайте малко. Диспел се. Този дебъф трябва да го диспелваш. Ретрито ти го диспелва, не... Абе и тя мога да диспелва. Ей, то до мене. Добре, топ. Унто, дай един хамър на мейджа. То над нас и даваме напреда. Айде. Но дясно, да. Така. Зомби ляво.
направим още едни. Това са последните, До главата. Да, Окей. Имаш аура мастери, нали? не. Аля. Той е на 80%, просто се ресетне да стакове. Нагоре и напред, сайде. Надясно явка се казва. Не знам посоките. Изчакайте. Айде, Бързо. давайте. Може и да не лъстваш, by the way. Ние сме на Няма да 80. лъстваме, няма. Кроникс, като и дай едно пеене за хъпа. Волдемор пеене за хъпа. Леокенс на боса. Не убийте бома, свалете съпреси. Готова. Готово е, да. Явка ти хилър ли оставаш? Аз да ми набулми, освен, или? Няма смисъл за танк. Значи ти си Явката бухал. да седи, да. Бухал ли съм? Явка, Да. аз ще чиста на първи блистеринг. Добре. Чули? Да. Ако ми го даде. Ако не ми го даде ти, Явка, искаш ли да си в пета група? Или ти е сета? дай го при нас. Не, мейджовете да взимат мана, не ми трябва. Маса. Оса. Всички в райда. Рунете. Докато изтече таймера поведнъж. Рони, бе. Да, бе. Забис сигурно. Или за АФК. Клаус, победител си, трейднеме за 2 бонус фласки. За хората, които стоят АФК, може би ще пусна пак. Ай на здраве, Крампус. На здраве! Кой ще тества хората сега дали имат 2 промила алкохол, че иначе не ни трябват в Знам, райда? да не си забравил Дрегера. Идей ти бърза да получи, ги стакна хубаво да ги ланшотна. Чухте го, нека си ги Да, и ще отидеш там, ще ги въртиш 2 часа за нищо. Нали? Ще загубим, Жив и здрав, който ми даде тази фласка, жив и здрав. ще загубим ценни 10 секунди от живота ни. Можеше да ги потребиш в пиене, нали? Маса. Оса. Айде, подката. Би. Вземи си Дево явка. Взимам. Фингър. Има да не, че нещо, май пета ти не иска да атакува. Не го е нахранил. Седрай да ще го нахрани. Спокойно. Той пък таман го научи да ни яде, а той умря. Биеме
Ето този стоп приоритет. Знам, че имате фетиш по другия да пиете, по неизвестни за мене причини. Оня ги възбужда явно. Имаме 3000 от Warrior. Печелиш го, честито. И казал сравнително ефтино, като за този и там. Ти ко ще каже, съгласен ли си с мен? Напълно, на Рога го взе за 16 000. Аз го вземах за колко? За 5к ли? 3к? Ти ще да го вземеш за по-малко, ама... Дреме ти. Така, ребъвкаме се и започваме, казвам. Унто, ти си първа аура мастери, първи блистеринг. Няма да ти казвам, играй си на блистеринга, окей? Сандере, ти си на първите томбове. Изчакай ги само се позиционират и си играй аура мастерите. Няма да ти казвам. Така. Явре, играй на първия блистеринг един дисак. Добре. Докато Холи Паладина Боев играй на томбовете един дисак. Добре. После ще ви заредат като ви трябват. Това е за начало, което ви трябват. Само Warlock. Кажи ми дали ще пускаш кърс, за да съм наясно. По-добре ни. Значи искаш дисак на първи блистеринг Аура Мастери кога? Има време за твоята аура мастери. На втори блистеринг ще играеш твоята аура мастери. Айде така. Добре. Добре, Warlock, не играй кърса си. Дайте фул ребъв. Риба ще пуснеш ли? Има пусната. Да ще ви пусна пакета ти. Само изчакай, че диското е на 27% мана. Да, бе, ще ви изчакам маната, виждам. Давате MD тот на дъкато. Писе, ако случайно си искаш да седе, уточни от кой, защото все пак Сандер не ви познавам много по гласове. Само PS накрая може би ще искам, не е сигурно. Добре, за всеки случай, просто да знаеш, че Ксандера не ви познава все още по гласове. Да. Добре. Аз ще казвам на дъка танка, когато искам. Добре, да, точно. Добре, готови сме. Маунтвайте се. 3, 2, 1, 3, тръгвайте. 3, 2, 1, 3 тръгвай. На баш не може да го повториш това, което каза. На Басчи не му трябва дрегер, той вече си има 2 промила, човек. Ай си, 2 промила ли казахте или 2? Да, концентрирайте се сега, тотава си го дадохте, всичко е точно. Макс меле. Боев, ти си свободен. Явка не се чисти дори. Аз ще ги оправя. Въпреки това, дропайте стакове и си играйте Аура Мастер и Дисака, както е казал. Дропвайте стакове, не каствайте. Имаме 5 достатъчно демидж. Аз ще го ресна след блистеринг. Ще избягам и за едно транкуилити да изигра. Сандър, дай един Единия... балон. Ретрито с 7 стака си, брат. Така. Клаус, резки шамана и му дай нервейт. Казвам първо ляво, после център. Ляво е Мазула, Ексдаш, Димър, Хъмп, център, Солария, Боби дясно. Дисак и Аура Мастер. Солария, все едно не го казва. Как ще ме замразиш тук отзад, бе? Варлока минус 400, ако е лайп това. Може ли фридъм на дъка танка? Мазулу, резкай, Ексдаш и дай Само да нервейт. мине томба.
Спрете с дъпасато навсякъде. Боби, айсбокси наби. Ако ти измъкнем на време. Дава му и нервейт. Да, пусти манато. Тем Кроник Спей за мана. Котака Рески и Хънтър. Тук се чиста явка. Фул ребъв на хората. Фул ребъв на хората. Тук казах Аура Мастър и Биг Джипси, а нито блок ще изиграеш Дисак на този блистринг. Дропвайте стакове. Дропвайте стакове. Яворе дай на Кроник Скоп. Пей. Аз ще ви кажа кога да дропне. Ще спираме. Бийте, Имаш и бийте. балон. Не. Мамка му. Трябва да спираме. Стоп, стоп, стоп. Изцяло стоп, стоп, стоп. Хората с сънчей не каствайте. Бийте. Warlock отпуши си ушите. Не искам пак да ни фейлнеш. Да Пангар, дисакне. Девил, ляво, да. Сламуер, Боби, център, Маус, Маринов, дясно. Крийте се. Не умирайте от глупост. Пазете Старфол. Ще ви кажа кога да го използвате. Средата умира единият Том, гайс. Център, стоп, център, стоп, център, стоп. Ляво, малко демиче искаме. Дясно, стоп. Крампус, дай ми Стоп един навсякъде. нервейт. Стоп навсякъде. Те сега ще получиш. Старфоли. Не спирате да каствате бъла. Не спирате да каствате. Много нацепен бяга. Уя ми бяга. Не спирате с каста. Ако ни дръпне, бягате към стълбите, каствайки нещо. Той, че ще ни дръпне, просто бягате към стълбите. Пангар бяга и каствайки нещо. Все тако. Бягаме към стълбите с Аура Мастери от Сандер. Бягате към стълбите. Ще ми заявка, ама мерси. Дай PS. Не ми без това съм напълно. Някой да ресне, Абадон само да прибере лута, останалите измирайте. От оцелелите. Ще ми видиш на опашката на Синдра. Трета. Браво, бе, явка. Поправете ме, ако бъркам, но шамана умрял Бред. Не, шамана... Беше много близко до Беше това. стоп. Трябваше да е там изобщо. Цяло лошо позициониран беше шамана. Ресто шаман. Той друг някой. Слушай, Крампус е ретрито във втора група, следващия път как направиш 9 стака, няма те хилвам. На ретрито може да си се оправи спокойно, той не те притеснява. С един беше балон си оправя стаковете. Ема той не ги оправи. Явно си играл балона, но може си оправи, не го мисли. Отиваме, професор. Изчакайте хората да дойдат да Явка, яко си се напанал да хилваш. Глупости. Аз през половината време правих някакви тъпоти. Аз тях хафака през повечето време. Ако не се бъркам, на Ресто Шамана това му беше някаква грешка, която и предишен път я беше правил. Шо, аз знам, мен са ми казали, хилваш към мъжен чин, чистиш при блистеринга и ти ме уби с това и свикам, ще ти мафака направо. Няма смисъл само да хилваш и ти и аз.
Ето си тото е. Да. Може да го грипнеш сантиста, да. Бъдете готови след малко за сингъл таргет хорор. Бийте сингъл таргет. Хънтъра, плувай един вейв траш от принцове. Вие си биете колоси, изчистете капаните горе, аз ще ви предупреда траша като дойде. Крампусе, дай на мене Мазул да даде на Ресто шаман. Добре. Мазул, дай на Ресто шамана. Аз сега ще дойда да ти дам на тебе. Да, още сега един имаш. на Ресто шамана тогава. Добре, хубаво. Аз само да нареша, ман. Нищо. Дайте на диското, той е шамана на 80%. Диското сега ще реген, спокойно. Бе, дали Хънтър знае как да пуна? Идва траш. Пулнал е, идва траш, посрещнете го от маркираната позиция, не пулвайте кучето. Защото автоматик по едно време даже и 5 нямаш. Не, аз не съм пратил автомат. И Shadow Priestовете 2-3 стъпки напред, отстранете неподходящи. Рол? MD тот, Я ми ги дайте, ако не ги иска никой. Никой не иска, давам ти. Не ти спек ли събираш, писе, ти алчно копеле? Ще пром такова фрост. Паладин Priest Warlock. Heroic Mark. Три, две, пет, по. Изпълнете Ресто шамана и това. То за Warlock, то е честито. Колко човека няма те сейтед за бълът? Аз... Аз имам 5 минути. Да, по-добре, реди чек. Отиваме ляво, отиваме в ляво. Не, стига ми това. Те вече петима потвърдиха. Ляво отиваме. ако искате пълнете малкия ад отдясно, че не сме го пълнали. Отиват да го пълнат. Някой Някой ли Enchanting? Добре, Мезда. Ай, ти ли? Добре, ролнете. Който спечели, ще му дам да дизенчант. Много енчантър. 9. Енхат. Не пулвай. Айде да го лево. Маса. Предполагам докато започва. Една. Тука. Една. Тук. Котката пита, това за Енха става ли по принцип? Писе. Нека. Писе. Казвай. За чиста, може би, за нито един спек не е. Бисно става за чиста енха. За спел енха му трябва да гънеш път със сигурност. Защото той е бис на котка това нещо, по принцип. По-добре на котката да го остави, честно казвам, защото от гънеш път много по-лесно ще го вземе.
Котака, считам ти за 50 бида. Реди чек за пункт, може ме трейднеш. Ако играе чистенка му е окей, но на чистенка играе. Давате на дъ като MD тот. Пускам ви малък фултаймер. Не мълчо, видяхте стъртото учо. Аз и уя ми Играйте ляв и десен крак. Мездра, ти си ми... Ела да се звучна. Аре бе човек, искам ти взема да къпа. Не, то път взимаш на тебе си, предния път 6 пъти му повръща. Спия пиеш тогава, моля ти се. Тогава си харесвам другия Shadow Priest, Voldemort. Браво, бе. Това автоматик бил много пала. Рамката с малко уроци от сянката, гледай сега къде съм. Да се еба от тъпия бухал. Дебът пълво куче, анимале. Меле. Браво, бе. Покрити си ходи паладин на 12 секунди. Ако ти кажа какво цъкнах вместо балон... Не искам да знам. Пускай има на тотем, Мездра пей за мана. Пори. Още една да излезне. Така, добре сте. Ляво ще бъдете ударени. Аре, стига да е. Дайте на дъка танк, седе. Таратай кунто. Дясно ще бъдете ударени, отивите ляво, Диса Каура Мастъри. Няма коментирам, явре, видели? Кажи, ако трябва го взема. Пей. Това газ в мелеве, човек. Къде са това холи паладина? От холи паладина е. Дойде. Не знам как да. Имаш ли МС? Няма, може да го вземеш. Добре, танковете се сменяме се 3, 2, 1. Паладина е на боса. Дайте му MD-тото. Имаш топ след една секунда. Да го дадем някой DPS, няма смисъл на мен. Ние го убиваме без. Нервирах се зверската. Гащи. Гащи не ми трябват, аз обичам си хода гол. Само с бутушите ще има най-кулата. Аз съм нозът.
Не, сега пускам и риба и започваме. Добре, чух ти го, то МД на дъка танка. Антон. Добре. MD тот на дъка танка. Ето ви риба, ще ви уважа с голям полутаймер, за да си скефите или искате малък. Малък. Добре, пускам го Ребъв на Warrior съм. Дайте Малко фул ребъф. таймери да има и ръса Heroic след райда. Дайте фул ребъф на Warrior. Така, това беше хубаво. Кингс нямам. Дайте кинг на Warrior. Кампо се кажи, като пускаш бутушите, че съм малко смотан за Добре, дайте кинг на Warrior, не получи ли? А няма ли? Аз стои тук до вратата и ми кажи, ако ще се промени. Давай бъла. Това не замеря, нали? Не. Той плюе. Стигър с срача с фюрели, какво прави? Там това не е вероятно. Бухала, обърни се, не гледай към райда. Браво на Бухала. Бухал е на рейд на мейдж. Това бил Кроникс. Аз търся Волдемор. Не, търся Волдемор. Ome, липсвам ли? Няма си повръщам назад. И тролвате ли? Смисъл... Пусни манатотен без пеене. Манат ще ви стигне. Да повлядва. Да, един траш. Я отивам да го правя. Един уейв. Мъса. Но той познава ли числата? Добър въпрос. Оса. Мъса. Оса. Сестра, пацали, бе. Мъса. Тук ще се поизбиете. Здраве. Явка, ти ли ще ги танкваш, бе? Ако ми се даде MD, то да. Ако не ми се даде успех. Аз на този бос как съм? Кой ще бъде от вас двамата на албум? Унто, каква е лойката? То
Защо таунтваш 6 пъти боса, не гледа да разбера. Защото докато се върти, нали, не бягат атаки, мога там не за екстра демидж по принцип. И ресетва агрото и се пребази тогава. Не, принцип може, ама... Трябва да се там това и ти постоянно Декърс танк. Шамана Декърс на танка. Имаме 3550, да не би това ти е максимум, че си дал толкова. 6 пъти ми таунт на боса, това е. Единият тот не е даден. Декърс. И то Смарт после ми разправя бил много добър ролк. Само ще те помоля да напишеш 3600, защото това е 100 и ти го давам. Кога ще подрастващо? Тук нещо му спомена само. Еми да, си слаб. Това беше... Аз не бих оставил нещата така. Малкият така да ми говори. Това е явката ми като сина, че кога му кажа. Скилвайте, защото съм сапнат. Двама като се карат и третия вика на мен така, ако ми кажат. Някой реска ли орера? Да бе, лесно съм. Да минам ли ресто или? Да. Какво ще правиш, Явка? Не знам, семета. Абе, ако искаш да си издък като на боса, какво ще кажеш? Писа. Давате MD тот на дъкато. Той с хабируната. Норак. Боев, по-малко приказва и повече играй ретард. Я не мога да играя, бе. Ретард. Така, ето ви риба, давате MD тот на дъкато, ребъв на хората. Първите 3 рейнджа и първите 3 мелета ще получите по бонус една фласка. Освен това ще получите и бонус 200 ДКП върху озетата. Демидж. Демек роговете не мога да се класираме никога. Next time. Пуска малък фултаймер. Па биозата е. Как да не му Да не ме е бал удия. Ами ние мой да нямаме бъла за последна фаза, знаете? Ще имаме. Спокойно. Гледай някой валгаз да наймем в мелитата пак, спокойно. На дъкато е на бос. Давате MD от бухала, стига си шавал. Имате 6 секунди. Имате 3 секунди. 1 секунда. Рейнджа, когато ви каже, ще дойдете, се позиционирате около маркировка. Може постепенно рейнджа да се запътвате. Предай си плагата автоматик. Не на нас. Стака е на масата. Стака е на масата. Не искам да се стаквате на хора, които са извън масата. Бийте озетата. Всичкия наличен демидж. Гледай само като... Давай, махай се оттам, Клаус. Повече демидж червено, не се отдалечавай толкова много от червеното. Ще го убием спокойно. Вземете плагата от мен и не ми я дайте на Холи Паладина. Малейбали след малко, Малейбали сега, пазете се рейнджа. Малейбали, бягайте, малейбал, боли. Мазул, дай си нервейт Холи Паладин. Тойте, не се стаквайте се още. Тойте, след малко ще се стакнаме за зелено. Отивайте стак за зелено, а то червено.
Червено, зелено сета. На най-силния в рейде. Браво, Крампусе. Малейбъл, пази се рейндж. Пускай маната тем. Волдемор, пей, Волдемор. Проник, ти си би, не искам да пееш. Малейбъл след 3 секунди, пазете се, малейбъл, внимавайте, рейнджа, разкарайте се оттам. Стоп да паса на професор, Всичкия демидж върху зеленото озе. Всичкия демидж. Клаус Реска и ретрито. Вземи си с балон. Малейбъл. Като се взимаш О, Балгас беше... Балгас. Армия и бъла сега. Нито блок и мазул. Не дей, бягай. Аз ще дисъкна. Добре. И аз дисъкнах. Окей, супер сме. Малейбъл след 2 секунди. Бъл ще играме ли? Да, игране. Добре. Играме. Не ми сори. Малейбъл. Говорете си за стаповете. Там кой сменят след 3, 2, 1... Яворе, ти ли искаш им дадеш бонус да къпат? 3 рейндж, 3 мелета. Добре. За принцове как съм, Крампусе? Да паса. Имате време преди да започнем да биеме. Принцовете да ме трейнете за фласката си, която сте спечелили. Маса. Ето е самарата един рок, за да къпа зълзата. Май седи. Оса. Маса. Оса. Яволе, тук има един хънтър, който иска да ме обере. Не му давай, защото искам аз да те обера. Аз нямам... наследник. Ти има наследник, или иначе всички него ще дойде при тебе. Ето ги бутушки. Бутушки! Айде да правим нещо, дайте някакво си. Имам дитот на паладина. Давайте. Корени, стрела, там нещо. Бой ще има за тия бутушки, като гледам. Сърбът ме ръцете. Не съм взимал на някой да къпа. И на любимеца ти не си вземал. Имаме Дай 5 сега ще запаля, да ми даде огън, ще запаля райда, бе, човек. Давай, ще ми вземеш, няма проблем. Сигурно не е. Значи групата ти е добра? Не е добра.
Анимар, ти какво подскажеш там? Искаш да видиш какво става просто? Че не си бил сада тук. Той вече мисли в ръцето как ще би. Да. Браво, бутнете ги от Индикия. Супер идея. Аз исках да те... Яворе, нещо не си играеш с Акреда да те еба. Много са ми надебеляли пръстите и тайфуна е до декърса. Трябва да пиеш повече. Па играем го ти, ако му получи хил за теб. Игра ти, бе. Защото съм си го настроил, който и да ми даде да ми го показва, така че... Ето ви. Ако ти дам сега хоп, какво ще стане? Нищо, давай. По-скоро... Ето ви риба. Паладин танка е на двата, MD от на него, Rogue the Mage Druid Heroic марка. Много нацепен, от и липсва. Мислех на книжка. Явка така въздишаш се едно и спи една глътка водка. Да не си научил да пиеш тук, докато ма няма известно време. Ма нещо си спрел да дишаш, те. Така, 2100, пускам пул таймер. Хода на уроци. Да, тренира се добре, има потенциал човек. Лятото ще е да се гмурка. Дишане. 3000, имаме... Ти не го речуваше преди. Митко. Варлока да не го изгони там, чак да седи. Аура Мастър и тук Таратайка Унто ще даде, Дисак ще я даде Big Gypsy. Бягате Vortex, Дисак и Аура Мастъри, персонални CD-та. Бе, да те заеба. Мама не ме харесва, да знаеш, Крампс. Той не харесва никога. Без аула, освен ако дъка танка не ви позволи. Това кърс и да... Ма то няма кърс. Дай един кърс тук, Върбо. Искаш и сак? Не, сега ще го искам. Окей. Искам първо PS, сега бъде готова. Дай ми PS на дъка танка си. Добре. Дай ми сак на дъка танка. Salvation на Мейджа, Девил. Дайте на Devil всеки наличен Salvation. Крампус едно инервейче. Хъмп, бягай от райда, Хънтър. Клаус, дай инервейт на Холи Паладина. Не на Орба Марков Бут. Warlock бягаш. Бегай. Клин. Чакайте да регенна. Ако така, дай инервейт на шамана направо да има. Затраш. Ще дам на Холи Паладина това. Добре. Да знаеш, Урера... Ясно. Единият Урер написа, че ще афъка 2 минути. Добре, поса.
Някой между се качил на... Маса. Оса. Да кърсна Чичо Митко шамана. Маса. Ове отгоре. Оса. Маса. Instant Dead беше Хънтър. Дали 500. Тук е една четворка, Крампус, какво ще кажеш? За какво ти е, бе? Хилъра. За помни са 4 хилара тук. Добре. Ти да слагаш си дошъл, бе, момче. Мейздър, кой ти беше? Да. Крампусе, Идвам. да знаеш, дам дисак на първия линк и отивам до дуетна. Добре. Бит. На боето ли отива? Аха, бит бой, ало. Нищо, познал си го вече. Ей, без това сте тука... Иска да краде да копа. И без това сте тука да ви питам една идея. Искате ли да имаме гилд рън, трансмок рънове с ДКП? Да. С рол по-скоро бе, явка, какви са си аз да ги... Не. Капа ДКП-то 20к, пълно направо. Ама те ще са някакви преждевременни след ИЦС и РС или... Еми не знам, ще видим. Още не съм го измислил. Може Добре, да ударен се ден. цялата неделя през деня след ИЦС 8-12. И примерно там някакви Black Temple, то сърдет падат готини неща. Да, те стават бързи, те са по 20 минути райд. Need to block trade, ready check за пул. Тук ще таунтна на мечка да взема бълата таковата байта. Пускам малък полутаймер. Ти народ ще го пусна, нали, Крампусе? Давате им Бех бит стигър. на дъкът. Айде, пускам дисак и отивам до туетна. А на мене ми пише, че ще слакваме. Бати, човек. Так. Бъла. Хантър стак. Плейм идва. Need to block, покрити си ходи паладина. Няма балон. Добре.
Стак хънт. Таратайка, ти си на следващия линк Aura Master. Пауз, дай си инервейта на Holy Paladin. Много нацепен бяга и уями. Бъди готов. Унцо, давай Aura Master и Hunter и стак. Явката върна ли се? Пратих го, забирах. До Сандър килера ти следваща Aura Master. Нито блок бяга. Покрити си Holy Paladin. Мездър пей за хъб. Не пей. Аз ще покрих, ако трябва. Дай Aura Master и Hunter стак. Върнах се. Котака като литне боса на шамана Инервейт. Мазуло Инервейт Holy Paladin. Бягай да като. Не бързи извръщането. Тиер лардове, тремор тотем. Разпръснете. Добре. Биг Джипси, дай добре, не давай. Аз го дадох. Волдемор пей за хъпа. Може ли да ни я качвате на столовете? Стъкнете се бързо. Стъкнете се бързо. Стак. Имаме дисак, само се... Пускай... Ванерикс, бягай самото. Пускай мана тотем и двата прииста пейте за мана. Стигам толкова мана бийте. Ако видиш, че пада Джо, го играе явка тук, че... Мейдж е предател, не мога хапа. Стак. Хънтър стак. Волдемор бяга. Деба, не мога да взема такава. Спокойно, има още един бос. Особено дефайлите. Давай ние, добре, пасваме ако иска. Мъса. Добре, ще изкарам другата, вземи тия. Мъса. Добре, пий си. Heroic Mark. Warrior Hunter Shaman. Какво имаме? Хилядарк. Пит. 3 хилера го правите или да минавам? Сега ще ти кажа. Нека пробвате един път. Ще има ли време за цигара? Не, почваме сега минутка само. Добре. Докато инвайтваме за ръсато ще има време. Айде. Какво реши, че ръса ще правим? Ама добре. Така, правете го 4 хила. Това, защото искаш, а?
По-добре, да. 4. Чакай да има от мейджовете кой. Добре. Служи в пета група и нервета ще си го играя на мен, да знаеш. Добре, няма да ти го искам изобщо. Дайте си фул ребъф. Яворе, дал ли съм ти си, дал съм ти асист да ни водиш вътре. Ето реди чек за пул. Таквайте бързо съндърите. Тук ги ресетвам. Да ви последа съндърите конкретно за този бос. Явка, ако ми даде такова, кажем некротик, ще дойда с бутуша, ме диспелни. Защото съм си макнал диспел от баровете въобще. Някой има ли един мана инжектор? Или мана Ще ти дам спокойно. Кой ще диспелма ме интересува? Явор. Добре. Да, Явор, верно, че ходи по-един. Явор, ти си диспелваш. Шаманчето, чакай да ти дам нещо. Това е за тебе. Чакай, аз съм си пил алкохол още. На здраве. Представям си Крампуса, ако дойде да е барман при нас. Биг Джипси е първи стън, Унто Таратайка втори стън, Ксандър трети, Холи Паладин четвърти. Таратайка даваш Salvation, Таратайка и Ксандър даваш Salvation на Девил. Яворът и на другия мейдж, ако имаш възможност. Рейндж да паса трап, рейндж да паса трап. И център внимавайте. Девил е с некротик. Меле трап, меле трап. Ти спел, да. Трап, меле, мърдайте повечко, мърдайте. Клаус, дай си нервейте холи паладин. Некротик, нефелин, внимавай с трап. Махнете се оттам. Бухала се зима сега. Рейндж да паса трап, Боби е с некротик, много се бавиш. 1% до излизане, писе. Яворе, добре ли са ти шамбите? Поем да съм аз. Така, трета група 1 и 3 хъмп и Марин 1-3. Сега, де факто. Пусни мана, тотем, Волдемор, пей за мана. Потака. Като влизаме, потака даваш и нервейт на шамана. Меле сфера. Меле 2 сфери. Яворе, не си прокнал, нали? Или поне не съм те видял. Не. Всичко е точно окей. Ако може да ми прехвърлите бик на Арчут. Дайте бройкания Арчут на паладин танка. Дайте Salvation на мейджовете. Яворе, ако ти успееш, ще е супер. Рейджин спилите е мъртъв. Отивите за пилича. Пъкнете си. Котака, дай си нервейта.
на шамана. Първи. Добре, не е проблем. Втори. Трети. Пред за дефайл, спред за дефайл. Унто, дай ми сак. Унто, дай му CD. Свол. Пиеса? Дай му пиеса. Како няма да го вземем? Не, за какво? Давай го бълъто. Дефайла ще отиде надясно. Пали бутуши сега надясно дефайл. Кроникс. Първи. Втори. Трети. Да, само можеш. Там, което се сменят с 3, 2, 1, дъкато взима лича. Дъкато е налича, чухте го, дъкато е налича, концентрирайте се върху дъкато. Мазуло, дай си нервейте върху себе си или върху някой друг. Дефайл, спред, една секунда дефайл. Далече отлича. Кроникс. Стак, последни валкири. Дефайла отзад, я да се обърнем, ако искате. Ще е късно. Добре. Ще ги стънвам аз. Всичкия демидж върху... Не стънвайте повече, само аз ще стънвам. Добре. Само рейнджа ще ги доубие, като наближат дефайла. Некой да ги стънне се тако. Излезте от дефайла, мелет. Излизаме, да знаеш. Елате към портала, към портала. Мездра! Пей за кръв. Пея. Така, стъкнете се зад лича. Дано не хвана някой от отдалечените. Рескай го. Хилвайте танка. Бъди готов за аура мастер и на Фрост. Що не са взети се? Дай второ пеене за ХП, Маусли, Рески, дъка танка. Аз го рестнах. Дайте ми MD-тот на мене, в същия ордер, дето са били. MD-тот. И се някаква комуникация, какво се случва? Дайте продължаваме така, няма... Продължаваме соло, считаме, че писаме. Ще се взема, само че като се взема ще умра. Трябва да влезем. Окей. Диспел. Погрежи си за диспела. Ксандере, за танк. Инстант диспели, моля те. Дай соулстон на паладин танк. Внимавайте с спирит. Мейджове асистирайте. Нефилим, дай Маусли, дай нервейт на коли паладина. Тартека, дай ми сък. Дай му CD Лун. Бъфнете, докато не взимай нищо, за не взимай, нямаш буфове. Изчакай. Като те бъфна, че вземеш горе. Ти взема стаят. Добре. Вземи ли чаписа, като излеземе? Дай ми ти инервейт, защото не ми дават инервейт. Моля ти с крампус. Потака спешен инервейт коли паладина. Докато е на боса, да знаете. Следвайте маркировката. Клаус, инервейт шамана. Като излезем няма да мърдам спирита, не стойте пред него и бийте ли, че ще го вода да кливат. И се спреднете за дефал. Докато е на бос. Не пред спирита, далече от дефайла. Raging Spirit убийте. Мърдаме се. Имаме ли някакво свободно пеене от пристоят? След малко. Чакай. Пусни мана тотем, всички пристови и диското пейте за мана.
Крампус, ще моли ги бутнеш тия спиритите. Добре, спред за дефаул, спред за дефаул, спред за дефаул, бутам спирит и ще умрете, ако сте там. Добре. Подновете бъфовете върху хората. Клаус, пази си Старфола за влизане. Ще играя Унто, вътре вземи- Дисак с GTS. Добре. Унто, пази Аура Мастерито, ще кажа кога да го... Той вземи я и кажи, Петовете на пасив. дайте пасив на петовете, ще кажа кога да си играеш. Унто, давай. Той е на боса. Дъкът. Добре. Пак бутаме Крампус. Не, просто ги бутнете по-лесно. Дай го още малко назад, ако можеш. Добре, ще играя по да избягам. Добре. Ще искам пие за следващия Soul Reaper след 15 секунди, бъди готов в SK. Дефайл, спред дефайл, спред дефайл, спред. Някой има ли бутане тук? Клаус. Предни Пие се с за дъка танка, пие с дъка танка. танка. Котака като влезнем и нервейт шамана. Топ приорити като влезнем. Последно влизане Клаус Старфул. Сандел вземи аура. Виждам, че ти е активна. Дай с хули паладина дистак заради ти. Дос. Дай аура мастери. Няма къде да я пазим. Дъкато е на бос. Чухте го, докато е на бос, искаш ли някакво седе? Не. Окей, спред, последен дефайл, излезте от дефайла. Искам бутане, ако имаш. Излезте. Аз ще ги взема, имам дисперсия. Окей. Не го дърпай, писа, няма смисъл. Лигнете се към Big Gypsy. Паладин танк. 1200 капла. Явка да не се разсърдиш, че съм ти казал да го таунтнеш. Какво? Защо ти казах да го таунтнеш, кога пък ми са писат? О, аз дори не забелязах, брат. Писа, използваш си много късно кулдауните, а знаеш първият тик на рейп. Така се линкваш и го напиша в райт чата. На Whisper ми пишете въпросителна, мейно разстояние, името на героя ви. Кулдауните му бяха наред, друго се обърка, той си знае. Да, така се линква, найс. Колко дъкпа да дам? 1200. Взето не ми стигна една руна за армията, беше цялата работа, но добре. Трябваш да бягаш към филърите, не обратно. Той ти беше проблем. Бе, не ми стигна и руната за армия. Няма я да е, те ще хата от хилна да. Да знам.
Ама моя грешка, вярвам, че моя грешка. Това е Юсфула. Дай, по твоя преценка. А това е Тотала. Той ти е ударил за 0 точка, Дай на 4 ти е танкове и на ударил. филари Ти бонус сега. да къпа. Какво искаш да дам за Total Damage ли? Добре. Дай, за тотал и бонус за танкове и за филари. Абе, на мене ми излиза, че е умрял 2 пъти. Да, защото се взеха това. Ясно. Еми... Всеки над 45 милиона ще получи бонус да купа. Ние какво направихме? Час и 40 минути или час и 30? Къде ма слагаш Яворе? Много бързо Да, беше, че му е 40. Май по-малко. Да, Аз няма. съм Джокер. Так, стрим от след Марогар, значи, аре 5 минути, час 35. Нещо, Да, аз го втората по клас. свършим още ме на половин час, това означава, че да. Добре, дал съм ви да купа за Total Hillary танкове. На мен даде ли ми? Не. Нито DPS, нито хилър влизам, значи това. Бас си жокерата. Не Кой пие се за развика това, така? Не Кой ставам реса за нищо. друида? Добре, Кой реса добре. друида става? Крамп се да му дам ли какво? Дай му. Добре. Ама само ако обещае да пие. Обещаваш ли? Аз вече съм на черешата. Даваш ли обед? Обед за мълчание и за мирение. Ще се напивам на свиня. Ето е. Айде, Гати на Хантър това скел словите. отвъд. Какво няма правим нищо ли, Крамп, все още? Как няма? Не ми си прави ръса херой. Кай е послакваме малко. Бейн? Даде да къпа ябка, нали? Да. Яворе, Бейн? Ако Ще става ако мас. искаш да береш група, аз мога да дойда да танквам, да хилвам. Охо. И аз искам Не, Крамп не да искам, танква, не аз искам. хилвам. Yes. О, Рамко се те колегите майче са най-това. Значи, Явор, имаме два варианта. Свърши ме, ябка. Или да правим бен, или да влезеш в лигата. О, бих влезнал лига да ти кажа. Човек, аз съм от 7 сутринта на работа, трябва да стана по 5, но ме боли кура. На Явор му викаш, Бен, не, аз трябва да ставам. Айде, И огледаш онлайн в лигата. Абе, какво Ако правиш, ябка? искаш, пиши едно съобщение, че събираш, ще сега да раздам лут и аз ще дойда. Ма аз какво събирам? Не ти, бе. Събираш, Бен ще дойде. Аса. Чакай Аз само нищо не тук, събирам бе, аз. Ай, ще паснем, ай, ходим CS лига, нещо. Добре, айде да ходим да пиеме тогава. Чакай аз да видя за мездърата, че май ми се усмихна късмета. Не, бинкъра. Значи, дефайла някой си беше вътре, аз си го тествах на логика. Има стрим, мога да ти го върна, го видиш. Заеби. Добре, ще искам да го видя. Осигурявам в клубата след малко. За всеки ред може да пише клубата. 4000 димара. Най-накрая. Пове най-накрая да не го направи бис. Не, ама то кросбол сигурно от 2-3 години се го пасвам на Хънтъри, на някой друг. То по-такъв ще го взема. Не, бе, трябва ми нека. Ще ми изпрати на известие на този мишинатора къде. Нормал марка, рол. Ябката тук ли още? Тук ли си? Тук съм. Избирай какво ще прави. Е лига? Утре на обяд ще правим 8 от 12, ориентировачно около 2 часа. Ще го напиша. Към 3 и малко, ако ти трябва нещо за реплей, аз тогава ще се разбера да знаеш. Горе-долу. Печелиш го. Мъса. Двамата рола ми за офспек, нали? Няма за тия нормал марки изобщо не ме интересува. Само на тебе ти трябва това, 10 дай.
Котака 50. Браво. Да, ти доволен. Бит. Абе има нов пач, бе, Яворе. И ето го най-скъпия итем. Как се казва това е... Лека. Лека. Влизам я в каса. Абе, Вучи, как да си оправим това, бе, брат, да ми показва екрана. И... Норак, тук ли си? Битвайте. Абе, да ми покажа екрана в да, бе, в Game Capture. То пък не бачка. По принцип, горе... Който се е тръгнал. Крампуса, който беше дори да евалата, спасяваше много положението, човек. СК ще получи бонус ДКП. Кой друид бе? Рестото ли? Ми слабото ресто дори, че къде се оплаква, че не е получи бонус. Къде се оплаква за някакъв бонус само. Пак кофти ми става, нито рества, нито бум и няма къде да топна. Що? Аз само... Чай са. Я реча, че трябва да смена, че аз много изграйндих на ранкет сол. Вдигнах по едно. Ебати бокуците, ще прощите шефчето, как не ви е срам. Добре. Пускам следващия итъм за бит. Мисля, че заслуши Менко да му вземеш 100 ДКП, за където храни човек от стафа. 3 фласки. Норак, видя ли какво ти писах в Дискорд? Няма да би на повече от 200, няма шанс. Крамуса се трова, за може ли да малко долу? Да те питам един въпрос. Добре. Мездра? Продължава. Добре, трейдни ме, ако ги искаш. Аре, нещо, не ме ли се купува с тази боесенция? Да, база. Само че като дойдеш в Valorant ще трейдна, че... От време на време пускат темпориум. Добре, сега ще дойде в Valorant. Яв, какво ще кажеш? Нямам скинове, май, а? Я виж стрима. Това е да си човек с пари. Без да наси... Дал съм една камара с пари. Нямам ни един от тези двата, ама... Защото си замах тъпия на фейка, защото не ми се даваше 500 Идвам да ти ги дам. На фейкър? What the fuck? Да, това е скина на фейкър. Нахри. Immortalize the Legend Ахри. Да, ама говорим, че и това е скина на фейкър, Лебланка. Кой? Я да видя. Ryzen Legend LeBlanc и Ryzen Legend Ахри са на фейкър двата скина, аз просто вземах само с LeBlanc. Не ли е на Immortalize Legend Ахри? Май... Защото не, виж, цъкни на Ахри и виж, може да си береш два скина. Това трябва да... Immortalize Legend Ахри е на фейкър. Ryzen Legend Ахри е нормален скин, ти сега може да си го вземеш. Долу съм. Добре, сега да имам крапси. Виж, имаш долу скин и може